Здравейте! Вие сте с Наглас, а аз съм Асия Илинчева. В една ноемврийска вечер се бяхме събрали сред книгите на една уютна книжарница, за да празнуваме премиерата на Песента на бързолетите. Последната книга на моята близка приятелка Емилия Найденова. Аз, освен като гост на събитието, излязох да разкажа за приятелството ни с Еми и да прочета няколко нейни стихотворения. Ужасно се вълнувах, защото от няколко години не ми се беше случвало да говоря пред аудитория. Чувах как сърцето ми бие в гърлото и не можех да си чуя мислите, буквално. Но говорих и четох. И беше една вълшебна вечер. В края й, на вратата на книжарницата, ме срещна Албена Тодорова, която беше водещ на събитието, и бързаща да тръгне към друг ангажимент, ми се усмихна и ми каза: "Четете много хубаво. Вие трябва да четете." Аз само това и чаках, защото идеята за подкаст за поезия вече зрееше в мен. И ето ме днес. Ще чета. И ще чета Албена Тодорова, която оказа се по чиста случайност тази седмица има рожден ден. Бъдете здрава и вдъхновена, Албена. Тогава не успях да ви кажа почти нищо, но много бих искала да знаете, че вашите думи на непозната в тълпата от хора бяха точно това, което имах нужда да чуя в онзи момент. А вие пишете. Трябва да пишете. А сега по същество и както ви обещах, няколко думи от мен, стихотворението, няколко думи за поета. Since we were young, chased by the sun, feeling the tide rise, your blood is my blood, your skin is my skin, sister, my half, my twin. Sometimes I wanna go back. Just wanted you to know that. Seasons will change from sunshine to rain, but we will stay the same. Your pain is my pain, your wind is my wind. We will remain the same. Sometimes I wanna go back. Just wanted you to know that. Какво си ти в същността си? Човек? Но аз не питам нито за биологичната, нито за социалната характеристика. Човек си може да си всякакъв. Какво обаче си под човешката обвивка? Без дрехите, преди ролите, под маските, извън списъците с задължения, отвъд очакванията на другите за теб и на теб от теб самия, отвъд представата за това кой си или какъв трябва да станеш, извън желанието какъв да бъдеш утре или след години. Какво си? Не си ли тяло, което носи душа? Не си ли душа, която изпълва тялото, която го обживява така, че то да не бъде просто проявление на механиката и на моториката, най-общо на физиологията, душа и тяло си, но по-важно тяло
с душа. Не може да бъдеш човек, ако си само едното от двете. Защото тялото без душата не може да продължи, а душата без тялото не може да се прояви. Едното се разпада и изгнива, а другото отива там, където все още не знаем какво точно има. Затова пази си тялото и си разширявай душата, докато можеш, докъдето искаш, и бъди, защото трае кратко. На глас чета разговор от Албена Тодорова. На тръгване няма да мога да взема тялото. Мърмори си душата. Пусто неудобство от привързване. Не ме мисли, обажда се тялото. Когато стана душа, не ми обръщай гръб. Научи ме на тънкостите на занаята. Когато станеш душа, отговаря душата, ще дойда да ти бъда тяло. Just wanted you to know that every time throughout your life, I'm your soldier, you're my light. Don't need to leave me, so I'll be there. When the walls come cracking down, I will meet you on the ground. Don't need to leave me, so I'll be И както пише на гърба на книгата, Албена Тодорова живее и работи в София. Обича Витоша, Лютеница и стихосбирки. Да ти бъда тяло е петата й книга. Ще добавя още, че освен поезия, Албена пише и чудесни ревюта за книги. Ако отворите нейната страница във Фейсбук Бембени или Инстаграм акаунта и Бембения, ще намерите ценно богатство от книжни препоръки. Албена е също и създател на Viber канала Поезия на крак, към който ако се присъедините 2 или 3 пъти в седмицата ще получавате съобщение с стихотворение. А сега чуйте един не на време записан откъс от стихотворение на Албена Тодорова. На сцената на актьори срещу поети играе Боян Петров. И тогава, но и сега, слушам и се чудя да се възмущавам ли на тази интерпретация или да викам заедно с него. Оставям вие да решите. Да събереш бубука от тротуара, да ти се скъса торбата, чантата с покупки да ти се скъса, да те намокри дъжд, да те изкаляш, да закъснеш, да сгрешиш и да си спомниш, че обичаш. Нали? Да не напишеш ни едно стихотворение, да те застигне нежност, да се оставиш да те застигне. И да не знаеш как да й отговориш!